Дохода ще играе с топките. Обаче ако с лосърто толкова спука. Няма да ги спука така. То е много внимателно така. Делфините обожават контакта си с човека. Искрено се радваме да ви създадем настроение, емоция. Важното е и вие. Децата и силните аплодисменти! Стартираме, като ги вземат местата. И как стартираме? С силни! Ето ги сега! Казваме здравей! Кимбо! Здравей, Тони! Здравей, Йоанна! Бимбо! И Пепчо! Браво! Поздравихме се! Гостоприемни, наистина много гостоприемни домакини са делфините. Показват сега колко се радват на вашето присъствие и този път те ви поздравяват и ние отново. Добре дошли всички. Особено когато чувстват пулса на публиката, нека да видим как. Ето тези обръчи, внимание и очакваме обратно. Ние помагаме. Подражават. Вижте как ще го направят. Импровизират. Да си помогнат. Имитират експертите си. Силно ги аплодираме. Силно. Бимбо. Дамите, ръцете ни. Помагаме. Тони.
вече влипа, не да се справи. Най-малкото ти отрича! Браво! Браво! Точно до милиметра. Перфектно е. Браво, благодарим го. Ми го ръчичка. Тук да видя розовата дрежка. Валентин? Велин. Откъде? От София. Другата столица. Велин от София! Другата столица. Велине, харесваш ли делфините? Много, разбира се. Страхуваш ли се от тях? И най-важният въпрос. Ще ми помогнеш ли? Винаги. Застани тук. Обърни се сега към треньора. Подавам центъра на басейна, ще забре. Подаваме леко. Втората сега. Така. Това, което Велин ще чуе след секунди, е, че трябва да държи летвата, скача делфините и го дърпаме при нас. Така че Велин вече е инструктиран. Казвам му чао. Ама Велине, дръж летвата, бе! Ти сериозно ли? Велине! Чао! Чуй сега, повикай жена си. Извади. Жената, зарязваш ли го? Зарязваш го, оставяш го тук при нас. Подай. Браво, Георги! Истински приятели! Които вършат Велин при нас. Нека да го аплодираме, беше много смело. Така много да харесва делфините и питат. На теб хареса ли ти? Много добре. Ето как реагират на това. С силни аплодисменти. Те ще ги пускат надолу така. На въженце, нали? На въженцата ще ги пускат надолу. Точно така. Идеално. Заповядайте. Още. Чудесно. Моля те да клепнеш ето тук. По-височките и другите, които са в залата. Така. И какво стана сега? Къде ти е проблем? Аз имам двойка по пеене. И браво! Браво! Bързичко, по темпераментно.